последните години наистина малко не ми достигаше да взема медали на световни и европейски първенства. Може би причината е в недостатъчното време за подготовка, силната конкуренция от страна на другите състезатели, може би и до някъде ковче жребия не ми достигнаха за едни по-добри представяния и вземането на медали по световни и европейски първенства. Значи това на мен ще бъде шеста вендета. Първата вендета беше 2005 година срещу Майкъл Селерис в Горна Оряховица. Там аз го победих 6-0. Наистина беше един много силен и успорван двубой. След това играх с... Втората ми вендета беше с... на лява ръка беше с Алях Маскевич, също в Горна Оряховица на празника на града. Там аз паднах 5-1. След това съм играл с Озогюр Кезгин, на дясна ръка го победих 6-0. И с Едмир Фроко също така се получиха интересни срещи и го победих. И с Рустам Бабаев в Полша имам загуба на вендета. Всичките състезатели, с които съм играл, са били световни европейски шампиони и не веднъж са доказвали, че са номер едно в тези категории. Да се надяваме, че този път ще имаме късмет и мисля, че съм достатъчно подготвен да защитим Европа в тази категория, да покажем, че това е една категория, в която ни доминираме от американците.